Здравейте, любими мои! Вижте къде съм, на едно ваше любимо място. Нямам микрофон. Но това не пречи пак да ви снимам едно видео, да ви покажа на татко двора, да ви покажа сега колко е цветно, колко ягоди има, колко череши, колко птичета пеят. Сега времето нещо не е хубаво, но това изобщо не ни пречи да ни е хубаво тук. Вижте, водни лилии, едни хубави божури. Моята дъщеря обожава такива розови божури. Аз червени, а тя розови. Вижте колко са красиви. Тук има още водни лилии. Сега искам да ви покажа там. И там. Тук съм по тасмата сега. И там да ви покажа колко ягоди. Колко ягоди е сложил татко. Гледайте какво нещо. Наядохме се сега с ягоди. Едно хубаво. От тук, от там откъснахме, даже и без да ги мием. Вижте какво чудо са те. И колко са сладки. Точно си имат вкусна истинска ягода. Не тези, където от супермаркета продават. Това е истинска ягода. Аз не ги купувам. Не ги купувам, защото ягодите са най-глупавия плод. Най-такъв изкуствен плод. Ето. Обаче тези са съвсем друго нещо. Искам една ягодка да изям за всички вас. Тази е вашата ягода. Много сладка. Просто си има вкусна ягода, такава каквато си я познаваме от детските години. Тук има розички. Райската ябълка, тя дава много плод. Тук има едни оранжеви рози, красиви. Татко е орязал тревата. Извинявайте, ако в микрофона се чува вятър, няма как. Върху вятъра нямам, не мога да му кажа да спре. Тук има нещо красивко, обаче не знам какво е. О, много е хубаво. Това беличкото. Сега отиваме под черешата. Сега да ви покажа там под черешата да ядем някоя черешка. Тук има кайсийки и ще има. Много е народило дървото. Много я. Да видим в оранжерите. Домати. Джоджан. А този джоджан в Рим, в парка, там в Апи Антика, расте един такъв подобен и се казва ментуча. Ментуча. И в парка е пълно с такова диво. Домати. Магданос. Пак джоджан. Магданос. Тук какво има? Краставици. Тук има краставици и започва да вали сериозно. Я да изприпкаме там под черешата, да ядем някоя черешка. Сега аз тук през кълта ще мина. Там вижте има още домати. Сега тук ще мина през кълта. Ами няма нищо. Да видите колко много череши. Български, хубави, хрущялки. Много хубави черешки. Ето. Вижте колко много. Вижте колко много. Аз преди малко ядох доста. Така директно от дървото, без да ги мия. Директно. Има за компот, има за сладко. Има за всичко. За сладко, за сладко. Защото вие се ми правите забележка. Аз като говоря пазарджишки. Аз обичам да говоря пазарджишки. Сладко. Сега на моя баща съпругата ще прави баница. И аз ще снимам. Сега заедно ще правим баница. Тя не иска да я снимам. Няма да я снимам, ще я снимам само ръцете. Обаче, като я питам за съставките, гласа мога да го снимам, нали? Айде, влизаме да правим баница. Не ви показах тези. Вижте колко са красиви. Тук има други цветенца. О, тук е повече. Тук са повече от тези цветенца. Тези жълтишките са много красиви също. Хайде да влизаме да правим баница. И Пауло седи тук. Аморе, салута. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Браво. Добър ден. Колко сирене? 300 грама. 300 грама. Това не е ли повече от 300 Ама ти грама? сега снимаш? Да. Снимаш? Снимам, да. 300 грама сирене. Ама мен ми изглежда повече.
Може и по-малко да сложим. Зависи колко. То е хубаво да Окей. има сирене. Мгм. Аз обичам дебелата част на баницата, там къде е дебелото от страните, там къде няма сирене. Мгм. Затова аз обичам купена баница, не правена домашна. Купената е една такава жилава. Добре, сега ми кажи какво правиш. Чакай сега да Отваряш приготвя корите. всичко, да. Чакай сега да си взема корите. Да си... Искаш да кажеш да си щупя яйцата, да Си сложим чупиш млеко? яйцата, добре. Тези яйца са домашни. Да. Купени, ама домашни. Да. Киселото мляко го прави татко вкъщи, така че киселото мляко е домашно. Колко слагаш? На око обаче една кофичка. Една кофичка голяма? Да. Една. Ага. Не голяма, нормално. Мгм. Една кофичка. Да, ама искам да кажа не от мъничките кисели млекца, ами голяма. Да. Едно кисело мляко. Цяло. Едно кисело мляко, да. Яйцата. Една лъжичка сода. Мгм. Окей. Кафена лъжичка. Тази е малко голямка за кафена. Добре. Една чайна лъжичка сода. Да. Окей. Да може баницата да порасне. 2 кори. Чакайте, че те са. Тази една. Значи корите по 2 по 2. Да, по 2 кори. Окей. Олиото си го слагам така, за да знам какво ми е, колко да си слагам. Така, олювце. Олио. По 4 лъжици. 4 лъжици Яйца смесица. Да. Сиренето не го бъркаш вътре? Не. Окей. Не. 4 лъжици. Да. Разбърквам. Искам да знам колко сирене да си сложа. Да. Ама все пак ти като си я правил много пъти, я правиш на око. Да, всичко е на око, да. Който я прави много пъти, вече може и на око. На който му е за първи път, трябва да има точни съставки. Чакай, че. Сега навиваме на руло. Окей. И тавичката е приготвена вече, намазана с олио. Така ще я правиш дълга. Да. Не навита, защото Не. тавичката е правоъгълна. Точно. А може и навита, ако искаш. На охлювче. Може, да. И така съм я правила. И така. Ако тавичката е кръгла, навита на охлювче. Сега пак капем олио върху други 2 кори. И пак 4 лъжици. То много лесно бе. Да. Много лесно. 4 лъжици. То всъщност при баницата трудното е да си разточиш корите, обаче то вече кой точи кори? Никой. Вече никой, нали? Не. Обаче ми е интересно да опитам да си разточа корите. Как става? Баба едно време ги точеше, нали? Да. Да, ама защото не е имало такива да си купи, иначе няма да се занимава. При всички положения. И те са без яйца, тези кори. Да. Без. Да. И общо взето, докато свършат корите. Докато свършат корите, така. Да. Правим баница и имаме гледка. Вижте каква красива гледка. Такава кухня, всеки ден да си готвя в такава кухня, ще готвя с голямо удоволствие. Корите вече са, тези са последните двечки. Една остана, обаче тя една си остава.
Сиренето е точно, сместа е точна. Ми сега сместа къде остана? Какво ще я правиш? Отгоре ли ще сложиш? Отгоре. Отгоре? Да. Добре. Ето, точно. Точно. Тя става надиплена баница. Не точно. Не е ли? Надиплена. Навита е. Надиплена ми изглежда. Надиплена, такава надипли. И сега сместа, която е останала, я разпределяме отгоре. Аз обичам купена баница, обаче тая ще я ям. Тя като е топличка, бузичка нямам, аз с бузичка я обичам. Супер. Аз сутринта си купих от Билът. Как пристигна? Веднага искам баничка с бузичка. Купих си от Билата и хубава беше бузата. Има в магазина, има. Не. На татко киселото мляко искам да опитам. Добре. Аз нямам сурово мляко, за да го правя. Сега да я вкараме във фурната. За колко минути? Докато се изпече. Да не знам. Горе-долу 30, 40, 50. 40. 25. 25, Да. добре. На 180 каза. Да, Окей. на 180. Ама с вентилатор. С вентилатор 180, значи ако е без вентилатор на 190, 200. Ами то така се изчислява, да? Окей, до след малко. Ето, баницата е готова за 20 на минути. Тея младежите от вас, където са, ще си я наглеждате, ще си я наблюдавате. Без много да разчитате на точно време. 20 минути, 25 минути. Наблюдаваш си я, като видиш, че отгоре е така позлати. Стоп, изваждаш я и сега тя я обръща на 4 купички. Вижте. Искаш ли да ти помогна? Да. Как? И другата. Е така да я... Е така ли? Да. Така наблизичко. Да. Е така я обръща на 4 купички. Е така, за да не стане светлена мокра вътре, нали се сеща? Да не стане светлена мокра. Ама ти тавата ли искаш? Е така? Да, на тавата. Е така на тавата. Добре, ето. Ама това сама не можеш да го правиш. Трябва някой ти помага. По принцип. Е така, вижте, е така да остане баницата надолу с главата, да не стане светлена, ми да стане така по-рехава. До след малко. Сега след малко ще я опитаме с кисело мляко домашно. Накапнах си и капки за очите, че много са ми зле очите. Сега след малко ще я опитаме с домашно кисело мляко. Така седя обърната. Ето я баничката. Готова е. Да ми отрежеш едно парченце. Колко време седя така обърната? 10 минутки. Да. Окей. Айде да опитваме. Хубава е, много даже. Супер баничка. Ето я. Супер баничка. Сега искам и нататък от киселото мляко. Вижте. Ето го. Домашно кисело мляко. В тая в чашката. Аз нямам откъде да си купя сурово, прясно и не мога да си го направя. Даже и да ми даде бактерии, няма как да си го направя. Вижте какво е гъстичко, хубаво. И с баничката кой като мен сега. И български пейзаж. И нека си вали, не ми пречи. Ох, млякото е разкошно, много хубаво мляко. Много. Млякото е чудно, татко, много хубаво. Много, да. И сега искам и баничката да опитам. Виж, и отгоре и отдолу е опечена хубаво. Много си хубаво си е опечена даже. И е топличка. Чудно. Айде, запрятайте ръкави. И вие да си направите една домашна баничка. Чао!